изключителна радост, затова, защото имаме една специална служба, имаме едно специално служение тази вечер. Служението ни е венчало. И тази вечер ще венчаем в църквата, разбира се, след като сключиха граждански брак пред закона в общината нашия брат Димитър и сестра Ирина. Днес ние с правомощията, дадени ни от църквата и от Бога, имаме право пък да венчаваме семействата, да ги благославяме, разбира се, и Господ Бог да ги благослови, Бог да ни благослови тази вечер. Преди всичко искам тази вечер да започнем, както подобава, с един марш, да поканиме младоженците тук отгоре да седнат. Ще помоля, понеже родителите им са повечето в смяна на работа, така че не присъстват, само брат Митко присъства тук, бащата на сестра Ирина, ще го помоля, подобава отпред на първия ред да седне, на първия стол. Брат Димитър и сестра Ирина ще са тук до мен горе, но преди да дойдат, искам да чуя ваша майстро. Ако обичате да се изправим, да ги отидаме, да ги посрещаме, запирайте го от горе на сцената, но с когото да усвои. Местата си и да започваме с служението, венчалната служба пред Бога. Скъпи младоженци, днес, заставайки пред Бога, брат Димитър и сестра Ирина, които са част от нашето служение, част от нашата църква, Връченият завет, който сключвате днес, е свята наредба и това не е измислица от човека, а от святия Бог. Амин. Постановено от Бога Отца, още при сътворението на света. Когато Бог е създал първия човек, Адам, сред всичкото това видя и установи, че не е добре за човека, за Адам да бъде сам и му създаде подходящ помощник в лицето на Ева. Господ да ни благослови. Така че днес, почетен от Господа Исуса Христа, по време, когато Христос е бил на земята още, този обичай е почетен от Него в Кана Галилейска, в Евангелието на Йоанна, 2 глава, знаем за историята как Исус там присъства на едно сватбено тържество, което показва, че Исус Христос, Божият Син, почита, зачита това, когато човек, двама души се събират в едно и съставляват едно семейство, едно тяло, Бог да ни благослови и Той да ни помогне. Препоръчано е от Святия Дух в посланието на апостол Павел, Бог, който създаде жената като помощник на мъжа, не я взел от неговата глава, това е важно за сестра Ирина, а да чува, че Бог не те е взел от главата на Адам, за да не владее над него и да го командва, не я взел от неговото стъпало, за да не бъде тъпкана от него, но я взе откъде? От неговата страна, близо до сърцето, от неговото ребро, за да бъде какво? Обичана,
Господ ме не благослови. Близо до неговата ръка, за да бъде закрилена от него. Близо до сърцето му, за да я обича и тя да бъде господарка на неговата любов. Слава, вървим ли по сценарии? Сестра Ирина малко по-насам, да ни пречи на медии така, да може да четем. Алелуя! Още малко славя нататъка. Оп! Стига! Вече трябва да влизаш с мен в крак. Бог да ни благослови. Алелуя! Брат Димитре, днес ти правиш тържествен обрек и поемаш върху себе си отговорност за цял живот. Можеш ли да се изправиш? Да бъдеш неин законен съпруг, жената на твоя избор днес става твоя брачен партньор, сънаследница на твоите притежания и царица на твоя дом. По никакъв друг начин тя не би могла да изяви по-добре любовта си към теб. Тя напуска домът си, семейството си, приятелите си, всичко, само и само да сподели с теб радостите и скърбите на остатъка от живота си. От сега нататък тя ще живее с тебе и за тебе. Това е много важно да го запомниш. Сестра Ирина, може ли да се изправиш? Халелуя! Ти също поемаш върху себе си отговорност за цял живот. Брат Димитър ще гледа на тебе, търсейки утеха в скръбен час. Твоята усмивка ще бъде неговия най-светъл ден. Затова е желателно, когато го видиш, винаги да му се усмихваш. Точно така. Твоя глас, неговата най-сладка музика. Твоето домакинство, неговото най-голямо богатство. Твоите молитви, неговия най-добър адвокат пред небесния съдия и Бог, Господ Исус Христос. Бог да ни благослови. Ще помоля събранието да се изправим, защото започваме отговорните неща от тука насетне. Брат Димитре, вземаш ли сестра Ирина за своя законна съпруга? Обещаваш ли пред Бога и пред ангелите и пред това свято събрание да я обичаш така, както Христос възлюби църквата и даде живота си за нея? Обричаш ли се да бъдеш с нея в добро и зло, в здраве и болест, в богатство и бедност? Решаваш ли се да й бъдеш верен, да я защитаваш, да я пазиш и да се грижиш за нея, докато смъртта ни раздели? Тук очаквам да чуя едно много силно да за цялото събрание. Да. Да. Нека го аплодираме. Алелуя. Сестра Ирина, сега е момента да се откажеш. Сега имаш възможност и решението е сега. Обаче изборът е твой. Нали? Сестра Ирина, вземаш ли за свой законен съпруг брат Димитър? Да. Взела решение и създа. Обещаваш ли пред Бога и пред ангелите и пред това свято събрание да му се покояваш както пред Господа и да го почиташ като глава на семейството през целия си живот? Да. Обичаш ли се да му бъдеш вярна и да бъдеш до него в добро и зло, в здраве и болест, в богатство и бедност, докато смъртта ни раздели? Да. Силно? Да. Нека да я аплодираме. Тогава
Още не съм ги обявил за съпруг и съпруга, но ще си позволя да кажа цел ниво. Бог да ги благослови! Не сме свършили, продължаваме нататъка с церемонията, която е колкото и весела, толкова отговорна, приятели, пред Бога и пред ангелите. Настъпи момента на пръстените. Пръстените са златни. Така, големия пръстен и по-малкия. Искам да слушаме внимателно. Пръстените са златни. Златото е символ на Божията любов и святост. Нека и вашата любов да бъде свята. Амин. Пръстените са кръгли, което е символ на безконечност и вечност. Нека и вашата любов да няма граници и да няма край. Брат Димитре, нека пръстена, който ще сложиш на ръката на твоята възлюбена, да бъде знак на твоята сърдечна любов към нея, която никога да не отпада в името на Исус. Заповядай и сложи пръстена в ръката на сестра ни Ирина. Така, сестра Ирина, сложи му пръстена на завет, на брачност. Бог да го благослови. Сега ще помоля да коленичите и двамата тук. Точно така. Моите братя са работници. Елате отпред, брат Демире, Иване, преминете велико напред. Венчавам ви в името на Отца и Сина и Святия Дух в едно семейство. От сега нататък ще станете едно. С властта, дадена ни от Бога и от църквата, ви обявявам за съпруг и съпруга. Братя и сестри, скъпи приятели, представям ви новото семейство. Семейството на брат Димитър, който се казва Димитър Йорданов Йорданов, и сестра Ирина Димитрова Иванова, но днес вече тя не е Иванова, а Йорданова. Господ да ги благослови. Защото приема фамилията на мъжа си. Нека това, което Бог е съчетал, никой човек да не го разлъчва. Никой човек да не го разделя. Честито, Бог да ви благослови като семейство. Сега искам да положим ръце върху тях и да се молим, братя. Брати ми, качи се при брат Иван там. Тук е вършатилата, че е слава на Бога. Нека се молиме пред Господа, слава на името Му. Скъпи и небесни Татко, тази вечер ние ти благодариме за това официално за мен време и служба, която да може да венчаем това семейство пред Тебе, Господи, които се бръко съчетават и обричат във вярност по всяко време, докато смъртта ги раздели. Сега ги благославям и им казвам на добър път да им дадеш много радости в живота, много успехи, много благословения, Господи. И аз те моля по пътя им
винаги да им бъдеш Господ и Спасител. Изпадайки в нужда и имайки нужда от съвет, винаги да срещнат Тебе като най-добрия съветник, да Те следват, да Те питат и да живеят за Тебе, Господи. Благослови домочанието им, благослови всеки един ден, който им предстои да живеят в Тебе, да бъде благословен, Господи, и преуспяваш. В славното име на Исус Христос ги благославяме и им казваме на добър и успешен път пред Тебе, Господ, да ги благослови. Можете да се изправите. Днес, водейки се от свещеното писание, Божието Слово, ние разбираме, че жената е най-добрата помощничка и домакиня на своя съпруг. Тя е тази, която се грижи за покъщнината и за семейните бижута, за домакинството и за всичко, което се притежава. И днес това, което искам да й връча като първата ценност, която трябва да пази, да закриля и никога да не изгуби, това е удостоверението за сключване на граждански брак. Сестра Ирино, заповядай, честито, пази го и Господ да те благослови. Това е първата ценност. И втората, по традиция на нашата църква, им подаряваме следващата ценност, от която могат да се учат, ако имат нужда или въпроси, на които не могат да си отговорят, е Библията, която ще ви помогне във вашето пътешествие, във вашия взаимен живот, във вашите вземания на решения. Тук ще намерите отговорите на вашите въпроси. Тук ще намерите решенията на вашите трудности и проблеми. И моят съвет е, четете я, учете се от нея и я изпълнявайте, и Господ ще ви благослови. Втората ценност, която връчвам като подарък, е Божието Слово, Господ да ви благослови. Заповядай, сестра Ирино, и Господ да ви благослови. Благодаря ви много. Сигурно следващата седмица ще имаме отново венчална служба. Какво, брат, ти ми?